Не, спокойно. А, извинявай. Я ми обясни само за тази тор. Искам да се едно някой човек на видео, ако трябва да гледа в рамките на една ми две минути, да разбере как се прави, значи. Коя? Ей това. Ей тая, която в момента съм. Голяма идея, в YouTube. Да. Не, то идеята е да им дадеш. Не, той Филип го има на много места. Растителният остатък е инжектиран с биодинамичен стоп от бактерии. Това от храната, която остава, се слага тук и след това се покрива. Не само храната, от на кофиме, като подрязваш клони, като подрязваме малините, като е малини. Така, в смисъл, остатъци от печки, може разни... Може да се създаде, да може пепел. Пехато може да си контролираш. Нали пепелто е основно. Неща като боровите глички са посредине. А биодинамичната смес, примерно тя е тука, е тука. Тя какво има вътре в нея? Тя по-бързо раз... Ако приват глухарчи, по-ски хвост. Количество, съотношението има ли значение? Е така, до тук е коприва. Е, до тук е напълниш с коприва и те си идват естествено, защото почне на них на копривата. Около пълнолунието на април месец копривата е... вече е така. Да, да. Мода. Да. Не береш само надземните части, без корени, да. Каквото и листът. Е, до тук с коприва, от тук догоре с глухарче, един хубав букет полски хвощ. И пълниш догоре с вода и го захупваш, дъжда не го прелее. Добре. И това 28 дена масерира, кисне. От пълна луна до пълна луна. Добре. И ми се получава тази смес, след което се динамизира. Динамизирането е процес на бъркане при специални. Да. В смисъл имаш си определена гласа, докато го пъркаш и визуализираш космоса в случая. И след това се разрежда с вода и се прилага като тор, значи това инсектицид, фунгицид, всякакви неприятели елиминира, няма мани, къде даже дядовците се водят един други да видят най-успелите домати в жален ги класира тази година нашите. Супер. Защото буйна листна маса, бурен вегетативен растеж, големи плодове, обилни никакви проблеми с киселинни дъждове и мъгли. Разрежда се с вода, за да се приложи на растение. От време на време. Тук инжектираш в растителния тор, създава определената флора и той се разгражда много бързо. Как се инжектира? А ти копаш дупка и сипаш вътре. От това, то, защото е течност вече, да, се получава, да, една да. Течност. Ясно. Окей, супер.